В престъпния свят всичко е въпрос на власт, влияние и пари. Но колко точно пари? Днес ще ви разкрием 10 най-богати мафиотски организации в света, класирани според техните годишни приходи. Ще научите как те печелят милиарди от наркотрафик, изнудване, киберпрестъпления и други сенчести дейности, докато контролират цели региони и индустрии. От най-бруталните затворнически банди до семейните кланове, които владеят глобалния наркотрафик, тази класация ще ви покаже как престъплението се превръща в най-печелившия бизнес на планетата. Готови ли сте да надникнем в тайните на тези криминални империи? Но преди това ударете един лайк, абонирайте се и натиснете камбанката, за да не пропуснете нищо ново. Да започваме. Номер 10. Американската мафия. Братството на арийците. Братството на арийците е създадено през 1964 година в затворите на Калифорния. Първоначално организацията е създадена за защита на белите затворници, но скоро се превръща в една от най-бруталните затворнически мафии в света. Тяхната идеология е базирана на расова омраза и те често се свързват с други престъпни групи за печалба. Предполага се, че годишните им приходи достигат десетки милиони долари, като основните източници на доходи са трафикът на наркотици, рекет и поръчкови убийства. Организацията има между 15 000 и 20 000 членове, повечето от които са затворници или техни съмишленици извън затворите. Братството често използва криптирани съобщения и специални символи, за да комуникира. Те имат силни връзки с байкърските банди в САЩ, което им помага да разширяват бизнеса си извън затворите. Известни са със своята бруталност и жестоки разчиствания на сметки в затворите. Номер 9. Мексиканската мафия. Картелът Лос Сетас. Картелът Лос Сетас е създаден през 1997 година от група бивши мексикански специални части, които дезертират от армията. Първоначално те са наети от картела на залива като наемници, но по-късно създават собствена организация. Годишните приходи на Лос Сетас се оценяват на около 1 милиард долара. Основните им дейности включват трафик на наркотици, отвличания, изнудвания и нелегална търговия с оръжия. Смята се, че те разполагат с няколко хиляди добре обучени бойци, които използват военни тактики. Лос Сетас са известни със своята жестокост, включително публични екзекуции и масови убийства. Те са една от първите престъпни организации, които използват социалните мрежи, за да разпространяват послания на страх. Номер 8. Италианската мафия. Коза Ностра. Известна още като Сицилианската мафия, е основана през 19 век. Организацията става международно известна през 20 век, когато разширява дейността си в САЩ. Името й означава нашето дело и отразява затворената и строго иерархична структура на организацията. С годишни приходи, оценявани на около 2 милиарда долара, Коза Ностра генерира доходи от изнудване, лихварство и нелегални обществени поръчки. Членовете й са между 3500 и 4000 души. Организацията се управлява от купола, група от висши лидери, които взимат всички важни решения. Един от най-известните босове на Коза Ностра е Ал Капоне, който изгражда мафиотска империя в Чикаго. Кодексът Омерта задължава членовете никога да не сътрудничат с властите, независимо от обстоятелствата. Номер 7. Италианската мафия. Камора. Камора е основана през 19 век в Неапол, Италия. За разлика от Коза Ностра, тя няма централизирана структура, което я прави изключително адаптивна. Годишните приходи на Камора достигат около 5 милиарда долара. Нейните основни дейности включват трафик на наркотици, контрабанда и контрол върху нелегален бизнес с отпадъци. Камора има около 7000 членове, разпределени в независими кланове. Камора е известна със своите насилствени вътрешни конфликти, които често водят до голям брой жертви. Те често използват корупция, за да проникнат в местната политика и икономика. Номер 6. Японската мафия. Якудза. Якудза е създадена през 17 век като група от хазартни банди и дребни престъпници. През годините тя се трансформира в мощна престъпна организация, която има значително влияние в японското общество. С годишни приходи от около 7 милиарда долара, Якудза печели от нелегален хазарт, наркотици, проституция и корпоративни измами.
Организацията включва около 12 000 членове. Един от знаците на принадлежност към якудза са сложните татуировки, които покриват почти цялото тяло на членовете. Те са известни със своят ритуал юбицуме – рязане на пръсти в знак на извинение към лидерите. Номер 5. Руската мафия. Вор в законе. Руската мафия произхожда от съветските затвори, като в началото членовете й са били обединени от строги закони, известни като Воровской закон. Годишните приходи на организацията варират между 8 и 10 милиарда долара. Техните основни дейности включват трафик на наркотици, оръжия и хора, както и киберпрестъпления. Предполага се, че членовете й са между 100 и 500 хиляди души. Руската мафия има силно влияние в международния наркотрафик и киберпрестъпленията. Много от членовете й са бивши военни и полицаи. Номер 4. Мексиканската мафия. Картелът Синалоа. Картелът Синалоа е основан през 80-те години на 20 век в мексиканския щат Синалоа. Организацията бързо става лидер в международния наркотрафик, като изнася огромни количества кокаин, хероин, марихуана и метамфетамини към Съединените щати и Европа. С годишни приходи от около 10 милиарда долара, картелът Синалоа е един от най-богатите наркокартели в света. Те разчитат на сложна мрежа от тунели, корумпирани служители и модерна логистика. Организацията има хиляди членове, но точният им брой остава неизвестен. Хоакин Ел Чапо Гусман, бившият лидер на картела, е известен с дръзките си бягства от затвори. Картелът инвестира значителни средства в модерни технологии, включително дронове за пренасяне на наркотици през границите. Синалоа е известен със своите брутални методи за отстраняване на враговете си, включително публични екзекуции. Номер 3. Китайската мафия. Триадите. Триадите са създадени през 17 век като тайни общества за борба срещу китайската династия Цин. През годините те се трансформират в мощна престъпна мрежа, която обхваща цял свят. Годишните приходи на триадите надхвърлят 20 милиарда долара, като основните им източници на доходи са контрабанда, пране на пари, киберпрестъпления и трафик на хора. Организацията има над 100 000 членове в Азия, Европа и Северна Америка. В Хонг-Конг триадите контролират нелегалните хазартни зали и голяма част от сектора за забавления за възрастни. Те използват сложни ритуали и кодови думи, за да поддържат дисциплината и лоялността сред членовете. Един от най-големите източници на доходи на триадите е фалшифицирането на стоки, което ежегодно нанася щети за милиарди долари на международните компании. Номер 2. Колумбийската мафия. Картелът на Меделин. Създаден през 70-те години на миналия век от Пабло Ескобар, картелът на Меделин е символ на глобалния наркотрафик. В своя пик, организацията контролира 80% от световния пазар на кокаин. Годишните приходи на картела достигат около 25 милиарда долара, като голяма част от тях са генерирани чрез експорта на наркотици към Съединените щати и Европа. Смята се, че по време на върха си, картелът на Меделин е имал около 4000 членове. Пабло Ескобар е смятан за краля на кокаина и е един от най-богатите престъпници в историята. Организацията е известна с корумпирането на политици, съдии и полиция, което позволява на Ескобар да управлява като недосегаем бос. Според слухове, картелът на Меделин е толкова богат, че губи милиони долари всяка година от загнили или изядени от плъхове банкноти. Номер 1. Италианската мафия. Ндрангета. Ндрангета е основана през 19 век в южната италианска област Калабрия. Силно организирана и базирана на семейни връзки, тази мафия е най-богатата престъпна организация в света днес. Годишните приходи на Ндрангета надхвърлят 50 милиарда евро, главно от трафик на кокаин. Те контролират 80% от европейския пазар на кокаин и имат присъствие в над 100 държави. Организацията включва около 6000 членове, организирани в семейни кланове. За разлика от други мафии, Ндрангета остава почти недосегаема, благодарение на семейната си структура и строгата тайна. Те често инвестират нелегалните си приходи в луксозни недвижими имоти и бизнеси, за да перат пари. Организацията е толкова мощна, че има силно влияние върху местната политика и икономика в Калабрия.
Зад всяка от тези мафии стоят истории за амбиция, алчност и безмилостен контрол. Те са не само двигатели на престъпността, но и невидими сили, които влияят на икономиката, политиката и живота на милиони хора по света. Но докато тези организации набират сила, правоприлагащите органи също усъвършенстват своите методи. Въпросът е, докъде може да стигне този безкрайен сблъсък между закона и престъпността? Може би истинската сила не е в парите или насилието, а в това как обществото се справя с техните сенки. А вие как мислите? Има ли начин светът да бъде освободен от тяхното влияние? Споделете мнението си в коментарите и не забравяйте да се абонирате за още подобни видеа. Историята на мафията не свършва тук.